Какво? Какво? Какво става? А, нямаме нещо за ядене. Какво ще правим? Ще изпечем нещо. Нямам нещо за ядене. Ще намерим. Едно диво прасе трябва да намерим. Има, ми къде има прасе? Баш в горите има. Надолу слам го, натам. Натам е прасето? Да. Пушка имаме ли? Ами не, имаме само... Ами мес, да го убия. Дай ми меса. Хайде, дай ми меса. Хайде, дай меч. Меч трябва да го купим от Велинград. А, кой праш където? Да. Това е хубав меч. Хайде да отидем към пасето. И да го бием. Хайде отиваме да го бием. Хайде. Ева да го бием! Ева да го бием! Идваме! Къде е? Ето там е. Отивай де. Отиваш си имам геройството, как убиваш прасето. Не, и ти идвам. И аз да идвам, айде давай. Ба, отивам да го бием. Не, не там е прасето. Към... Ето, там е пасето. Надолу е пасето. Ето е макиловката. Пасе е писи. Ето е натам. Ева да видиш какви големи мравки. Гледа, че големи мравки. Снимай ги. Хайде, натисни. Да снимам филмчетата. Седалката за ядене. Маски и назад. Снимай ги. Какво? Ето, сега. Натам. Натам снимай. Натам ли са мавките? Аз ги снимах вече, де. Теб да снимам. Не, аз те се снимам. Снимай се. Сласива е батарията. Има, бе. Хайде. Това ето. Снима се. Ето, това е нашата къща.